Добър ден! Започват новините в 13 часа. Аз съм Мина Илиева. Българският патриарх Неофит е приет в болница. Това стана ясно от съобщение на Светия Синод на Българската православна църква. Какво се знае за състоянието му, ще разберем от Мия Димитрова. Здравейте, намираме се пред Военно-медицинска академия. От информация, разпространена официално от канцеларията на Светия Синод, става ясно, че негово светейшество патриарх Неофит е настанен тук в лечебното заведение заради обострена на белодробното му заболяване. Той не за първи път влиза в болница заради това заболяване. Този път обаче лечебното заведение, в което е настанен, е Военно-медицинска академия. Именно за това и казват от страна на патриарх, информацията, която се получава за състоянието му, е много строго ограничена и към този момент не е ясно какво е неговото състояние и дали то е по-тежко. От Светия Синод в тяхното официално съобщение призовават обществото и вярващите да се молят за бързото оздравяване на патриарх Неофит. Информация на Мия Димитрова. Цяла нощ аварийни екипи работиха, за да възстановят електричеството в засегнатите от снежното бедствие райони. По последни данни, около 7000 домакинства продължаваха да бъдат без ток в Западна България. В по-голямата си част става дума за вили и необитаеми ежедневно къщи. Ситуацията в североизточната част на страната също се нормализира. По последни данни без ток, там са над 50 абонати. Наталия Йорданова е в село Обретеник, което беше засегнато силно след бедствието. Добър ден, Наталия! Здравейте от Обретеник. Може би едно от последните села в Североизточна България и по-специално в Русенска област, където животът започва да се нормализира след цели 5 дни. Преди около час токът беше пуснат и се очаква и водата да тръгне, тъй като, знаете, помпените станции зависят от електричество, а помпената станция, която захранва Обретеник и околните села, се намира в гората на труднодостъпно място, та се наложи с техника на земеделски производител екипите да бъдат закарани до там, за да могат да възстановят и водоподаването. Училището тук също не работи. Над 70 деца се надяват обаче от утре да се върнат отново в класните стаи, тъй като то ще бъде отоплено и готово за учебния процес. А иначе битовите проблеми, както във всеки един дом, когато няма ток и вода, са едни и същи навсякъде. Но нека да видим какво ни разказаха и хората тук. Всичкото почва да се размразява. Ето, даже една деницата ми вече у хладилника лепни. Вода няма, топим сняг, нито може да се окъпим, нито нищо. Снега топихме и мивката ми даже още е пълна с чини от вчера пък. То вече снега е какъв е мръсен, как да ги измия чините. На една ваза нищо не свети. Просто не свети нищо. Кружките не са... Кружките... Може да пуснеш, да речем? Нищо. Кому да пуснеш? Само телевизора. Телевизора работи, но ако са по-старите, изобщо не работят. Десетки места са без ток и в Велико Търновска община Стражица е една от най-пострадалите. Мартин Георгиев за ситуацията там. Добър ден! Селото е Кесарево с около 1500 жители. Голяма част от това село продължава да е без ток още от събота и в днешния ден няма яснота кога ще бъде пуснато захранването. Получихме сигнал от хората. Получихме сигнал от още едно населено място, голямо населено място на територията на Великотърновска област. Това е село Обединение. И така, това са малкото останали населени места, в които електрозахранването не е възстановено. Тук хората свидетелстват, че устарялата електропреносна мрежа е причината за това да е прекъснато захранването и в този час. Иначе селото е комуникативно място, намира се до пътя София Варна, разчистено е, немалко жители са тук. Очакваме и от Енергопро, дружеството, което обслужва Североизточна България, да дадат повече информация кога се очаква да бъде пуснат тока на тези хора тук. Нека да чуем и тяхната емоция за живот без ток вече 4 дни. Колко души са без ток? Ами, много, почти пълната цялото да не е повече. Повечето ток? Има много, а повечето няма ток. Три дена стояме без ток близо. Петък вечерта. Близо, и сега
два дена вече пускат спират, то някак, понеже спират го пускат, но да може да връзват жиците. Жиците са остаряли и трябва да се подменят. Жиците са много остаряли вече и правят била. То не е само тук, то е в цялата община. Стражица, да, има накъсани. Даже разбрахме, че вчера до 9 ли са, от кмета каза момчето, тук са изправили стълбо и към Благоево. Те са 20 села към община Стражица. Към другите теми в емисията, неприемането на бюджета на здравната каса в ресорната комисия в парламента крие големи рискове. Това заяви премиерът Николай Денков в началото на днешното заседание на правителството. От парламента лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обясни вота на депутатите си с заложените промени, обществените поръчки да отидат в здравната каса и да бъдат забранени нови клинични пътеки. Критика към премиера дойде и от Делян Пеевски от ДПС. Политическите игри с бюджета за здраве са опасни за здравето. Буквално. Неприемането на план сметката на здравната каса вчера в комисия е удар и по лекарите, и по пациентите. Бюджетът за здравеопазване е рекорден. Над 1,1 милиарда лева в повече. Ние не сме против бюджета. Има две неща в преходни и заключителни разпоредби, които ни смущават. Първото е, че се забранява за 24-та година разкриването на нови болници, нови клинични пътеки. И второто, което най-много ни смущава, че от принципала министъра на здравеопазването, обществените поръчки, за които вече имаме много съмнения, разбира се, обществените поръчки за онколекарства отиват директно в касата. Имаме определени неща, разглеждаме и както ви казах, няма нищо фатално, ще има бюджет здравната каса, да не се напряга прекалено примера, да си върши другата работа, която не си я върши. Виждате какво се случва с хората. Вижте, за онколекарствата ни притесняват тези обществени поръчки, имаме неща. Нека да ги разгледаме спокойно, ще ви ги обявиме. Не, аз казах, ако той не може да се справи, да отида да му свърша работата. Аз мога да я свърша. Спор в пленарната зала дали да бъде създадена комисия, която да провери бил ли е упражняван натиск върху министъра на електронното управление Александър Йоловски. С повече информация сега Наталия Герджикова. Добър ден. Пленарното заседание започна с искане от страна на Възраждане за създаване на временна комисия, която да изясни казуса с министъра на електронното управление Александър Йоловски и дали е бил притискан от депутати от Продължаваме промяната Демократична България във връзка с обществена поръчка на стойност 600 милиона лева. Заявка за такава комисия беше дадена основно от ДПС. Сега Пеевски и Борисов смятат, че парламентът не е разследващ орган. Така гласуването в пленарната зала показа, че точката няма да бъде включена в дневния ред. От ГЕРБ и ДПС масово не гласуваха, а от БСП се въздържаха. Министърът на електронното управление пред абсолютно всички обяви, че е бил заплашен от Кирил Петков и народния представител Божанов. Министърът заяви, че са оказали натиск да бъде прокарана обществена поръчка за 600 милиона. Искаме прегласуване и създаване на тази комисия, за да се изчистят всичките неща, които витаят в обществото ни. ГЕРБ и ДПС не гласуваха в зала, но по-интересен беше вотът на БСП. Те се въздържаха, те са част от опозицията. Тук въпросът е кой натиска бутона на Корнелия Нинова. Парламентът трябва да прави закони, той не е разследващ орган. Това, че министъра там, аз не го познавам, не съм сигурен, че правилно името му казвам, затова ще го спеста, ходи с охрана, означава, че има процедури, които в държавата се изпълняват. Не, я подкрепихме тази идея, защото преценихме, че има разследващи органи, както не подкрепихме и другата комисия за разследване на МВР. Възможно е да има ново поскъпване на природния газ у нас. Булгаргаз вече подаде заявление за повишаване на цената с 7,5% от 1 декември, като искането е тя да бъде 87 лева за мегават час. На 1 ноември природният газ вече поскъпна с повече от 30%, като драстичният скок беше мотивиран с поскъпване на европейските пазари. Окончателното решение за новата цена ще бъде обявено от Комисията за енергийно и водно регулиране на 1 декември. Застояване в последната седмица обхванало цяла Европа, не само България,
не се повишава цената на природния газ. Напротив, дневните цени на природния газ намаляват на Нидерландската газова борса до голяма степен по причина, че газохранилищата в цяла Европа са запълнени навсякъде над 90%. Нищо екстремно не се случва с цената на природния газ. Тя продължава за българските потребители да е конкурентна спрямо референтните цени на европейските пазари. Освен всичко друго, няма никаква заплаха за сигурността на доставките на природен газ за България. Националният тест на системата BG Alert се проведе между 12 и 12.30 часа. След националния тест ще бъдат обобщени резултатите, а официално системата ще бъде въведена до година. Преди това ще бъде оформена и наредба, която разписва административния ред за подаване на съобщения за опасности и бедствия. Анна Карадакова за теста днес. Здравейте, часовете на учениците вече са към своя край. Всички обаче точно преди час чуха звъненето на телефоните си или почти всички. Имаше няколко деца, които първия път преди седмица са получили известието, днес обаче не получиха такова или пък нито един от двата пъти не са получили такова известие на телефоните си. Това обаче е последния тестов такъв вариант на съобщението. А ако след днешната дата получим отново сигнал от BG Alert, то наистина ще става въпрос за бедствие. Системата обаче ще заработи от следващата година. Дали имало някакви сигнали, проблеми и нередности при изпращането на тестовото съобщение в цялата страна, ще проверим по-късно в Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението и ще ви покажем в следващите емисии и новини. Анна Карадакова за теста на системата BG Alert. Към ситуацията в Близкия изток. 60 са вече израелските заложници, които Хамас пусна на свобода в рамките на примирието с Израел. Днес е петия ден без обстрел. Ако не бъде удължена, договорката изтича утре. В замяна Тел Авив пусна на групи от затворниците си 180 палестинци. Освободените израелци са предимно жени и деца. Очаква се днес да бъде пусната нова група. Веднъж на свобода заложниците трябва тепърва да се борят с травмите от преживяното. Близките на 12-годишно момче, държано в плен, разказаха пред френски медии, че детето е било принудено да гледа клипове с насилие от атаките на 7 ноември. Ето какво разказаха роднини на 4-годишната Абигейл, която също беше освободена след 7 седмици плен. Знаете ли, тя едва на 4 години. Казват, че ще трябва доста време, за да разберем точно как се чувства и какви са последиците върху нея от тези наистина ужасяващи обстоятелства, през които е преминала. Надяваме се, че сега, когато Абигейл е заобиколена от своите приятели и семейство, под грижите на лекарите, ще има възможност да продължи напред и да изживее един наистина прекрасен живот, въпреки всичко, което и се е случило. Вече 10 дни корабът Galaxy Leader с двама българи на борда остава в плен на йеменските бунтовници. Сателитни снимки показват местоположението на плавателния съд в близост до селище на около 50 км северно от йеменския град Ходейда. На 19 ноември йеменски бунтовници кацнаха с хеликоптер и превзеха кораба. На борда му има екипаж от 25 души. Капитанът и помощник капитанът са българи, останалите са от Украина, Филипините, Мексико и Румъния. Седмица по-късно втори кораб с български моряци на борда беше нападнат отново край бреговете на Йемен, но беше освободен. Американски военен самолет е паднал в океана край бреговете на Япония. От японската брегова охрана съобщават, че на борда му е имало 8 души. Японските власти съобщиха за един загинал. Не е ясно каква е съдбата на останалата част от екипажа. Това е пореден инцидент с самолетите тип Оспрей. Трима американски военни загинаха през август по време на учение в Австралия. Година по-рано при два подобни инцидента живота си загубиха 9 морски пехотинци. Главата на Римо-католическата църква отмени посещението си в Дубай за срещата за климата. 86-годишният папа Франциск трябваше да пристигне там в петък за 3-дневна визита. От Ватикана поясниха, че той бил болен от грип и имал възпаление на белите дробове, което предизвиквало затруднения в дишането му. Състоянието на папата се подобрявало, но по нареждане на лекарите нямало да пътува, обясниха още от Ватикана. И сега доза празнично настроение. Четвъртокласник запали светлените на коледното дърво пред Капитолия.
За да стигне до Вашингтон, 19-метровият норвежки смърч е пътувал две седмици от родната Западна Вирджиния. В Париж още от сега подгряват за Олимпиадата през 2024. Кметството във френската столица блесна с коледни декорации в чест на игрите, които започват след 8 месеца. Това е по-важното до този час. Приятен ден!